фирма Rapid сме партньори от 2003 година. Закупили сме две комбайни, две турачки, две сеялки, три турачки всъщност, две сеялки и една пръскачка. Машините Amazonia се характеризират с това, че позволяват висока скорост при работа в полето и същото време са прецизни. По-оптимално така обслужване, по-бързо обслужване и не са проблемни машини. Работят така продължително време на високо натоварване без съществени проблеми. Имаме 6 машини клас Lexion. Изключително сме доволни от машините. Работят на всички култури еднакво добре. Нашите машини са сламотръсни. Прибираме царевица, слънчоглед, рапса и пшеница и сме изключително доволни. От клас, от обслужване, от сервиз, от резервни части. Тая марка се наложи в България от повече от 40 години и има доста така богата сервизна мрежа. И почти няма нещо, което да трябва да подменяме по тия машини и да го няма на склад. А доколко качествената техника е фактор за печелившо земеделско производство? Това е един от основните фактори. За печелившо земеделие да имаш надежна техника. Няма по-добре от това да влезеш в полето и да работиш с хубава бърза техника. Прецизна. С горещо препоръчвам класи Amazonia на всички, които им предстои да си закупуват нова техника.